Актуални възможности за финансиране на стартиращ бизнес с европейски средства бяха представени в областният информационен център в Кюстендил. Заинтересовани предприемачи от града и областта бяха запознати с подробности по дългоочакваната процедура насърчаване на предприемачеството по оперативна програма «Иновации и конкурентна способност». Интересна е процедурата, предоставя доста възможности и доста от предишното ограничение за стартиращи фирми са премахнати. Имам предвид това, че по тази оперативна програма до този момент имаше няколко процедури, които бяха насочени за стартиращи предприятия, но имаше ограничение те да бъдат вече регистрирани към момента на кандидатстване и акцента беше въвеждане на иновации, разработване, въвеждане на иновации. При тази процедура не е такава, тя дава доста по-големи възможности. Посочени бяха едни от най-важните условия. Допустими кандидати по тази процедура са фирми, които са регистрирани след 31 декември 2016 година. Това означава, че фирмите могат да имат дейност след тази дата, може да не са функционирали, само да са регистрирани. Допустимо е да се създават фирми и към важно да се съобразява допустимия код на икономическа дейност, тъй като това обстоятелство се проверява преди подписване на договор, след изпълнение на проекта и една година след приключване на проекта също се проверява. В случай, че кода не е допустим, проектът подлежи на кандидата, т.е. подлежи на финансови корекции. Друго важно условие, което трябва да се знае за тази процедура е, че предприемачът трябва да притежава поне 50% от фирмата, с която кандидатства и да няма участие повече от 10% в други действащи фирми. Вече е отчетен сериозен интерес към предлаганата от Европейския съюз възможност, както от кандидати от цялата страна, така и конкретно от област Кюстендил. Поради което от информационния център подчертаха кои приоритети са от изключително значение. Повече точки носят проекти на жени предприемачи, на лица до 29 годишна възраст, на лица между 50 и 64 годишна възраст. Точки носят и проекти, които са регистрирани от кандидати в определени области. Например, ако регистрирате фирма в Кюстендил и изпълнявате дейност в Кюстендил, това ще ви донесе максимума точки по този критерий. Също важно за тази процедура е опита и образованието на предприемача и неговия екип от квалифицирани експерти, които той ще наеме или вече е наел, за да реализират предприемаческата идея. На вниманието на присъстващите беше представен и финансов микрокредит за стартиращ бизнес, при който специфичното е, че е насочен към определени целеви групи – стартиращи предприятия на хора с увреждания, социални предприятия и други.